Яна и Мирослав приемат с насмешка последните статистически данни, според които общият доход средно на лице от домакинство през третото 3-месече е 932 лева. Единствените пари, с които разполага семейството, са от детските на 3-годишната им дъщеря. По груба сметка можем да вземем по хляб и 2-3 филийки на ден. Ако мислите, че това е достатъчно да оцелее едно българско семейство с дете, хубаво. Ако някой може да ми покаже и начина как да го направя, още по-добре. Не мога да си представя как ще изкараме зимата. Трябва да стоим вероятно на тъмно, на студено и гладни. Всеки ден, но без резултат, Мирослав обикаля фирмите в града, за да си търси работа. Мъжът е шлосер по професия. Живота е доста труден. Не само на мен, и както разбрахте от съпругата ми, на цялото семейство, а ние само предполагаме на нашето семейство и на много такива семейства. Поради тая криза, която дойде, нали, и при нас, просто е много труден проблема за намиране на работа. Навсякъде, където звънни човек по обяви, по, нали, инстанции, на място, навсякъде казват, че си има ограничение за работата. Търсят ги се до 35 години, съгласен съм. Младия човек си и младия, но ние не сме чак толкова старили още да не изхвърлят от всякъде. Как може да се оцелее в България? Това питам аз. И се обръщам към всички и медии, и правителство. Помогнете, дайте ни шанс да имаме това право да работим. Това искам. Не искам да крада, не искам помощи. Нищо не искам. Искам просто да работя и да мога да си издържам семейството.